има един факт. И този факт, или документ е, че Монтано-Бугарско и Пирот-Осръбско о последни 10 години имат най-более трансгранично съредно по България и Сърбия. А ние не толка причам, само да причам, но можем да покажем. Мария е казала 2006 година, кога е започнала трансгранично съредно, 11 проекта има реализирани между Пирот и между Монтана. Това е нещо конкретно, а това не са просто думи. В този момент училището Вук Караджич в Пирот и детска градина в Монтана и едно от школе в най-големо село на Монтанска община Габровница, в момента исто радимо и за 10 година, от 2006 до 2016 година имаме 11 проекта. То съм рекал преди малко на нашите домакини. Този Пирот в 2016 година сега е по-добър от този Пирот, който познавам в 2006. У нас исто в Монтани е било тако. Аз съм председник пети мандат, пореден о Бугарско, о големите градове, което е рекорд за България. И мислим, че Владан исто може да подобри този рекорд и за Сърбия. Искрено се надявам да успее и гражданите на Пирот да подкрепят него и екипа, целият екип, с който работи в Пирот, за да може още по-добри неща да се случат тук. Радвам се, че го познавам. Той още е млад, още по-млад е. Как съм рекал, преди съм бил много млад, сега съм само млад. Иста е ситуация и код Владан. Мислим, че може да бъде полезен за гражданите на Пирот. Още много време, още много проекти трябва да направи и не може да се спира на тази ситуация, коя е тук. Ние имаме в Монтани много приятели на изток и на запад, много страни, 12 държави с контакти, международни контакти, но контактите с Пирот за нас са много важни. В Сърбия имаме и други приятели, но най-много и най-вече тук в Пирот. Желая успех на Владан, на цялата екипа на община Пирот и мислим, че по достоинство гражданите на Пирот ще го подкрепят. Не само за това, че е така по-млад и хубав, а за това, че много неща са направени заедно. Други може само да причат какво ще радат, що ще радат и как ще бъде. Ние можем да покажем. Нали, клизалище е клизалище. Няма шта да причаш, нали, може да видиш. Спортски, площадски център и все. Школа, да. Може да се види, може да се пипне. И българи, као сърби, наверно, верват на това, което виждат и онова, което е в джоба. Нали, така че искрено се надявам Владан да успее. Смятам, че поне още няколко мандата биха били добри за хората в Пирот. Но на 24-ти всички вие, които обичате Пирот, подкрепете това момче отново.